тройките вече. Безспорно си обиграха с тези мачове тук при жените. Коментарите за финала на полусезона? Ами смятам, че както имаше и наистина много позитив, така имаше и малко негативни моменти. Имахме много мал шанс, така доста контузии през сезона, които така не ни позволяват да си покажем целия потенциал, да използваме всички момичета пълноценно. Позитивите са, че така направихме някои доста сериозни мачове. Миналата седмица с Левски страхотен мач изиграха момичетата, но пък неочаквано за мен днес срещу един отбор на Марица, който безспорен фаворит, се получи някакво притеснение. Все още не мога да си обясня, но още ми е прясно след мача и така не мога да премисля точно за какво се случи, за какво се случиха така нещата. Наистина не го очаквах това нещо. Обикновено с тия отбори са играй така с удоволствие, срещу сериозни състезателки. Това се опитах да накарам момичетата да направят, но не се получи. Като цяло за мен един позитивен полусезон. Изиграхме така доста, пак казвам, доста приятни мачове. Отбора на Варна, който така от нашата черга го победихме категорично. Другите отбори са така, може би с някои отбори с една идея и вече Берое и Марица, нали, там вече говорим за друга класа. Доста сериозни състезателки, там не може да се борим на този етап с тях. Но отборите, които са малко над нас, тези от нашото ниво, изиграхме хубави мачове. Малко така, единствено мач с ЦСКА имам огорчение, защото влезнаха много хубаво момичетата, вземахме първи гейм. И след това се получи както мач с Марица притеснение и не можахме така да се затвърдиме. Единствено там имам огорчение и от останалите мачове съм доволен. След си говорихме, че тези двобои са безспорно поглед към първенствата при девойките. Тоест тук трупат опит самочувствие, трупат много воля, желание за игра именно тук. Няма какво да губим според мен. И последни, и ако щеше в тройката, ще си останем в групата, няма изпадане, казано образно. Тоест самочувствие за тези момичета. Ами да, определено това носи своите позитиви, но има понякога има така една обратна психология, че пък когато само ни бият, нали, и свикват, почват да така менталитет на пораженци да има. Но чисто волейболно много, много така израстват момичетата. И смятам, че са достатъчно разумни, интелигентни, така да го кажем. Ще си дадат сметка, че няма нищо фатално да загубят от, така, от каките. И се надявам наистина да само с позитив да излезем от женското първенство.